една история, която може да мине в графата невероятно, но факт. За какво става въпрос? В края на месец януари в столичната болница Майчин дом 2 майки родиха, забележете колко, 6 бебета. В продължение на 4 часа се появиха и 6 бебета. Лекарите тогава коментираха, че това е истинско чудо, защото възможността 2 тройки тризнаци да се родят почти едновременно е огромна рядкост. При това заченати по естествен начин, а не инвитро. Днес бебетата растат здрави, всички те и 6 са добре, а родителите им се съгласиха да ни запознаят с тях. Ева Костова и оператор Андрей Стоилов ни ги показват сега. Това са Ахмет, Исмаил, Амая, Теодора, Яница и Деница. Всичките се появяват на бял свят в нощта на 28 срещу 29 януари в Майчин дом в София. И в това нямаше да има нищо необикновено, ако тези 6 бебета не бяха родени от 2 майки. След като бяхме на гинеколожката в 12-та седмица, тя каза не 1, не 2, а цели 3. Чакай, какво 3 бебета ли? Тя вика, ми да, бебета, какво друго може да имаш в корема? Как пък така и точно на нас се случи, но... Имаме 103 викам, да. Господ е решил да ни изпита в живота. Двете тройки тризнаци се раждат с 4 часа разлика в едно дежурство на екипа, който е на смяна въпросната нощ. Ръководи го доцент Сергей Славов. Това дежурство започна като едно доста спокойно дежурство. Не се очертаваше да се случи нещо такова, но в един момент нещата придобиха доста вълнуващ характер. Многоплодната бременност в последните години се дължи предимно на дейността на асистираната репродукция. Тук интересното беше и при двете жени, че бременностите са спонтанни. И от тази гледна точка една спонтанна триплодна бременност е събитие, което се случва около 1 на 6000 бременности. Това е една жена да е с тризнаци, а пък 2 по 3 не мога да го сметна. Я да видим главата. Браво! Страхотна си ти, най-малката кукла. Теодора, Яница и Деница са от дупнишкото село Яхиново и са плод от втория брак на родителите си. От първата си връзка баща им има 1 дете, а майка им 3. Семейството мечтаело да си има и едно общо. Предпочитали момиченце. Появили се обаче всички те. Таткото, багерист по професия, научава новината по телефона, докато е в багера. След това не помни. Тризначките, както и другите 3 бебета, се раждат преждевременно. За да наддадат тегло, прекарват известно време в кувиози, но вече са в отлична форма. Те са надали доста добре на тегло. За 2 месеца от изписването всъщност са с средно тегло 5 кг. Тоест повече от килограм на месец мога да кажа, че са надали. Дойде една от сестрите и ми каза, че знаеш ли какво направи? Аз питам, не. Ами, вика и още една тройка, вика, ще се ражда, вика, всеки момент подготвяме, вика, залата. Поведа се урото. Да, поведох му. Ти целено сте скъпали екипите от работа. Да. И чакай да оправим поличката, Исмаилче. Ей, майко, на биберонката без слънце, на биберонката. Лулина майка, слънцата красиви. Ахмет, Исмаил и Амая пък живеят в Брезница. Планинското село на 16 км от Гоце Делчев е истински пример за демографски бум. В него живеят около 3500 души, а 14 са бебетата, родени само от началото на годината. Има ясла и детска градина, които едва побират всички деца. А училището е не само основно, но и гимназия. Тризнаците са първи деца в младото семейство на строител и на току-що дипломирала се учителка. Корема много ли беше голям? Да, беше огромен. Беше голям корем. Всеки, който ме видеше, викаше как се движи с този корем. 24 кг качих през цялата бременност. Бях 52 кг в началото на бременността и родих чак 76-77 кг. Сядането и ставането беше много трудно, особено обуването на обувки беше най-трудната част. Има ли нещо общо въобще живота ти сега с живота ти преди? Не, няма нищо общо. Преди, където примерно решаваме, излизаме, решаваш и тръгваш, сега няма шанс. Ежедневието е едно и също. Спане, ставане, хранене, смяна на памперси. Ако трябва да се придвижите до някъде? Много трудно е придвижването. Поне още един трябва да има с нас.
Минимум. Уж си купихме 7-местна кола с цел придвижване на децата, но като закараме още 2 човека с нас, нали, да ги пазят, много трудно е. Всичко е тройно. Кривачета, количката е за 3 знаци, люлки, всичко е 3. През деня съм си чисто самичка. Каката ходи на работа, баткото ходи на училище. Сутрин като по часовник точно 7 часа се събуждаме. Правим си сутрешния туалет, храненето, играем си. Да, поне знам, че не е скучно. Има ли момент през нощта, в който някой от бебетата не плаче? Ами не. Винаги има едно, което плаче. Ако двете спят, едното ще плаче. Но има и моменти, когато и трите плачат. Различаваш ли ги тримата? Да, те са съвсем различни. Те са различни тримата. Единият е по-пълничък, другия е по-слабичък, с сини очи. А Майя няма как да я объркаме, тя е момиче. Аз чак път се набръкам, ама... Аз ги различавам, защото Теодора е най-бузестата. И Яница има петно между очите и третия вариант остава Деница. Като позная другите две. В момента Яница е най-кротката, а Теодора е най-ревливата и най-неспокойната и винаги гледа със сериозен поглед. Гледа лошо. Тук сте атракция, предполагам. Най-голямата. Има ли някой в селото, който не знае за вас? Не, няма такъв човек. Където, нали, да отидем, всеки гледа с отворена уста. Всички се радват на децата, защото не е имало така тризнаци в село. Знаят. Цялата област знаят. Знаят. Вече не познават. Количката. Ти планове за още деца имаш ли? Ами не. Тия да са живи и здрави. Достатъчни са. Само здраве да има. Живот и здраве. Да. И така, макар да нямат планове за повече деца, 4 родители, създали в един ден 6 нови живота, пожелават щастието си на всеки, като напомнят, че понякога той идва в тройни дози. За Здравей България, Ева Костова. Да, това с плановете за още деца беше коварен въпрос, защото може да си пожелаеш едно, да се появят още 3.